в чашата на самия рудник. Както видяхте отгоре, изключително впечатляващо. Огромните камиони, които са по... Колко казаха? 17 кубика хващат кофите им, нали? Отгоре изглеждаха като детски играчки. Пътищата също изглеждаха като... Все едно, че някаква детска игричка. Ето сега се разминаваме с един такъв камион. Всъщност това е водоноска, защото прахоляка, както виждате, огромен и напълно нормално. Преди малко като мина водоноската и сега прахоляка е значително по-малко, така че да може да се види. Ето сега вече заходихме в по-сенчестата страна и продължаваме в унията надолу да се спускаме. Ето тук дори има огледало, което да се вижда движението. Не знам, тук такива огромни машини как минават, ама явно минават. Не, всъщност сега като гледам пътя, не ми изглежда чак толкова страшен, колкото изглеждаше отгоре. Но ето сега отдолу нагоре може да видите. И нашите велари изглеждат също като детски играчки в момента на фона на този почти лунен пейзаж. Ето една огромна машина. И тук в тази машина се събират 17 кубика руда. Всъщност този терен за нашия велар е абсолютно детска играчка, нали така, Данчо? Справя се без проблем, като гледам.